Прави, за да учиш, представя. Да плануваме нискобюджетен домашен бизнес. Тази аудиокнига ще ви помогне да решите дали започването на домашен бизнес е добре за вас. Първо ще определим дали сте подходящ за домашен бизнес, дали притежавате нужните черти на характера, за да работите вкъщи. Здравейте, аз съм Желеглав. Може ли да си топна шоколадовата корабийка в твоето мляко? Винаги са ми казвали да не приемам сладкиши от непознати. Ау, това е толкова вълнуващо! Какво приключение? Окей! Кой от вас, бавните, ще се състезава с мен до дома? Ох, събуди ме, когато всичко свърши. Може да доведеш и цялата фамилия. Е, мерси много. Това са ми парите на вятъра. Не, рускиня съм. Това е разпродажбата веднъж годишно, която Анджелина чакаше. Всичко в Мейсис е с 30% отстъпка за един ден.